Здравитал. Чисти природни съставки за пълноценен живот. Откакто се помня, обичам деня ми да бъде изпълнен с динамика. Не обичам да стоя на едно място и да бездействам. От години водя такъв начин на живот, но в един момент усетих, че имам някакви проблеми. Може би заради годините ми, може би заради егенето, но нещо не е наред. Наскоро един мой приятел си направи изследвания и аз реших да последвам примера му, за да видя какво ми се случва. Според доктора ми изследванията въобще не бяха добре. Нивата на чернодробните ми ензими бяха повишени. Според него това можеше да се развие до чернодробна стеатоза и не дай си Боже до цироза. Нужно е да се обърнем към специалисти по здравни грижи, от които да получим правилните съвети за справяне с проблемите. Много са факторите, които могат да увредят черния дроб. Като започнем обездвижване, безразборна консумация на най-различни типове храни, обикновено полуфабрикати, прекалената употреба на трансмазнини, голямата системна употреба на алкохол, нерегламентираната и злоупотреба с алкохола, различните видове лекарства и прочее. Много са факторите и токсините, които въздействат пряко върху черния дроб. Белият трън е билка, за която всеки е чувал, но малко от нас са наясно с ползите, които крие в себе си. В него се съдържат десетки биоактивни субстанции и хранителни вещества, но основният компонент е силимаринът. Силимаринът съдържа 7 уникални флавоноидогликана, сред които на начално място взима силибинът. Този активен компонент стимулира протеиновия синтез в чернодробните клетки и спомага тяхното възстановяване. От друга страна, глухарчето е растение, което е известно със способността си да пречиства кръвта, благодарение на диуретичния си ефект, а освен това и да намалява лошия холестерол. Друго доказано свойство на кореното от глухарчето е това, че подпомага функцията на черния дроб и в комбинация с белия трън могат да възстановят увредените чернодробни клетки и да върнат тялото ни отново в отлично състояние. Лечебните ефекти на билковата терапия се основават не само на свойствата на всяка отделна билка, но и на подходящата комбинация от лечебни растения. Целта на билковите формули е да се лекува не само конкретно заболяване, но и съпътстващи заболявания, породени от рискови фактори, като висок холестерол, хипертония, диабет тип 2. За да постигнем най-добрия лечебен ефект в нашите продукти Трибор, ние от Здравитал подобрихме комбинацията от няколко билки. Използвахме теорията за билковия синергизъм, разработена и усъвършенствана от билкари в продължение на много години клинична практика и подкрепена от научни изследвания. Силата на Трибор се крие в неговата формула, съдържаща 100% екстракт от лековитата българска билка Tribulus terrestris. Заради високото съдържание на силмарин, белият трън е една от най-полезните билки за черния дроб. Той има способността да стимулира неговата регенерация чрез образуването на нови клетки. Освен че подобрява функцията на черния дроб, белият трън нормализира храносмилането, премахва токсините, осигурява защита при работа с вредни химикали. Екстрактът от глухарче подобрява секреторната и моторната функция на стомаха и червата, повишава жлъчната секреция и секрецията на храносмилателните жлези. Защитете здравето на черния си дроб с Трибор Делта, още една уникална природна композиция, която съчетава действието на 3 български билки – бабини зъби, бял трън и глухарче. Силимаринът предпазва чернодробните клетки от увреждане, премахва токсините и облегчава възпалението. Трибор Делта подобрява метаболизма и работата на храносмилателната система. Споделете с вашите близки за силата на Трибор Делта. Потърсете информация за новите продукти Трибор на Здравитал БГ или се обадете на телефон 02 402 68 29. Откакто се консултирах с моя лекар и той ме пренасочи към билките, аз открих Трибор Делта. Откакто почнах да го употребявам, се чувствам много по-добре. Сънят ми се подобри, физическото ми състояние също. Вече съм в кондиция и мога да ходя в планината, разходки, в парка. Подобри ми се значително сънят. Мога да кажа, че вече преодолях стреса и мога да правя любимите си неща. Трибор Делта 500 мл, екстракт от бабини зъби, бял трън и глухарче. Продукт за здравето на черния дроб и бъбреците за 49 лева. Здравитал. Чисти природни съставки за пълноценен живот.